Професор съм в Русенския университет, ръководител на катедрата по топотехника, хидравлика и екология. И съм един от, така скажи, домакините на днешното днешния национален преглед, който като цяло е предназначен за професионални гимназии, т.е. за ученици от професионални гимназии, но 3 години към този национален преглед сме включили студентска секция. За трета година е тази година. Студентската сесия и тази година ще участва 6 отбора студентски с презентации на теми, свързани с икономика, използване, разпределение на газ, екологични аспекти на този тип съоръжения, на газопреносни, газоразпределителни съоръжения и така нататък. И примерно кажем, в нашия университет вече може би 10 години обучаваме студенти в магистърска степен по топло и газоснабдяване, т.е. приложението на газа в отоплителни системи, т.е.
съвместно, както е газ, газоразпределение и използване на газ в, за, преди всичко за отопление на жилищни, битови и обществени сгради. Така че тук при нас в този аспект се води обучението по тези направления. Ами, примерно да кажем, това състезание е един много добър пример за нашата добра съвместна работа с професионалните гимназии. И именно тук с учениците правим добри контакти, примерно утре ще бъде, сме предвидили едно запознаване на университета с възможностите на университета за обучение в различните специалности и, разбира се, и с възможности за обучение в специалността, която е най-близка до тяхната от средното образование. Това е специалност климатизация, хидравлика и газификация. Така че основен, нали, основна част от нашите студенти са именно завършили такъв тип специалности към професионалните гимназии. Газова техника, както беше, възобновяеми енергийни източници, климатична и нахладилна техника и така. Професионалната гимназия по промишлени технологии Буров, която в крайна сметка се явява домакин на този национален преглед. Може би вече близо 5 години работим съвместно с учителския колектив, колектива на нашата катедра, с учениците, с механотехникума също работим много добре, тъй като там също обучават студенти, по-скоро ученици от подходящи специалности или близки до нашите, като учениците идват в университета, запознават с нашите лаборатории, провеждат някои занятия в нашите лаборатории. Добра практика бих могъл да спомена и присъствието на ученици от тези гимназии лятно време на тяхните стажове, т.е. в нашите лаборатории на катедрата основно. Така че по добри връзки поддържаме с професионалните гимназии. Добър ден, аз съм Иван Димитров от Минно-геоложкия университет, специално студиране добив и транспорт на нефт и газ. Участвал съм преди 6 години 7 в този конкурс. Току-що ми приключи последното към момента участие. Конкурса през годините се развива в положителен етап. Преди бяхме в Ямбол, сега сме в Русе, в по-голям център технологичен за и университет с по-големи така възможности технически. Тогава бяха повече ученици, а сега вече конкурса наблага повече и на развитието на студентите от техническите специалности.